програмата в Пловдив беше да направим инвентар на потенциала на един квартал, който се заключва в уменията, които хората притежават чрез техния бизнес, чрез това, което правят, тяхната работа и остатъчните материали, които остават от техните индустрии. Причината да се спрем на Пловдив е, че Пловдив винаги е бил град на предприемачите. Тук кипи от малки и големи фирми, има една изключително богата индустрия. За мен това беше като една златна мина на материал за изследване. Аз специфично търсих място или по-скоро квартал, в който наистина да има разнообразие от различни бизнеси. Изследвайки целия град, всъщност всички ме насочиха, че Кючук, Париж е мястото, че това е квартала, където има много богата индустриална култура и че тук можем да изследваме потенциал на място в пълната му сила. Това, което Елмо направи с студентите, е да направи един инвентар, една карта на тези материали. Събирайки информация за тях, заедно с това създадохме и карта на уменията, на които хората всъщност имат, работейки с тези материали. Well, the whole concept of waste, as we so call it, it doesn't actually exist if you look at nature. There, everything which we would maybe classify as waste is something else, is food for something else. And since we are living in the industrial era, we also started to introduce the concept of waste because we started to produce massively products throughout like factories, etc. So in my opinion, we should actually transform our world into a society and a place in which there is no concept as waste, so to say, or the concept itself, it doesn't exist actually. But until then, because it will take a lot of years more to actually do so, we also have to see what we can actually do with all those materials which we see as maybe leftovers. What is one of the most essential parts of this methodology is actually when you made the inventory, is that you start to, by combining, you start to use your creativity not so much like I have an idea and then I'm going to execute it, but actually the other way around. So you see all the things, and by starting combinations, projects start to arise. So it's really a different way of thinking. So it's not so much like let's make furniture, but you don't know if you're going to make furniture because actually this inventory is going to guide you in what the outcome will be. Първо създаваме среда, в която да подпомогнем създаването на такъв процес. Даваме всичките инструменти, това да се случи. Правим всички връзки, възможни, които можем. И след това, с експертизата, която сме поканили да бъде там, се опитваме да покажем какво е възможно и всъщност да предоставим този нов поглед, този нов прочит на тази среда. Направихме много интересни връзки между фирмите, техните отпадъци, така да ги наречем, как могат те да бъдат употребени, как може те за други хора да представляват като материал, с който могат да работят. И ние, разбира се, направихме много интересни неща. Тази година направихме една сцена от тубуси, направихме една люлка, все неща, които звучат обикновено, но когато ги погледнем през призмата, че са направени от отпадъчен материал, това ги прави уникални. И всъщност това беше идеята на Елмо, реално да намерим тези връзки и да ги приложим. Като не говорим само за употребата на отпадъчни материали, но говорим и за употребата на различни умения от различните фирми. Искам да спомена, че избора да сме в читалище Тракия не беше случайен. Търсихме място, което има нужда от подкрепа, което има проблем. Като едно от най-важните неща беше видимостта. Затова и решихме, че трансформирането на фасадата е един от най-важните приоритети. Като този шрифт, който беше специално създаден за тази идея, беше разработен на базата на отпадъчен материал от фирма за лазерно рязане. И ние видяхме възможността в тази мрежа да използваме като база за един шрифт. Като пълнеж ние използвахме отпадъчното мастило, което остава след
офсетов принт от фирма Жанет 45. Тъй като миналата година времето беше кратко и не ни стигна, нали, да разгърнем креативността си, нали, в пълната си сила, имахме само 2 дена и затова бяхме много любопитни какво би се случило, ако ние продължим да работим с този материал. Ние подготвихме една публикация, която ще включва освен инвентара, картата, така и целият процес, описание на целият процес и отделните стъпки, които следвахме, за да стигнем, нали, до тук. Пловдивското издание на Know How Show How е инвентар на един квартал в действие.